Те всички. Понеже наскоро качих ремейк на първата вечер в Майнкрафт, ремейк 2 да речем, който всъщност е ремейк 3, няма никакво значение. Някои от вас написаха, че искат да направя нещо като въведение към Redstone в Майнкрафт за тези от вас, които не могат да го използват, все още не са се научили. И тук съм сложил най-основните неща, с които ще ви покажа как да използвате Redstone, как да се подобрите в него и каква е разликата между Redstone в Майнкрафт и електричеството в истинския живот, защото много хора го свързват с електричеството, защото пак има някаква енергия с него, но има малка разлика между двете и ще ви покажа каква е тя. Та Redstone може да се набавя от тези Redstone блокове, Redstone Ores. Така да, не Redstone блокове, всъщност Redstone Руди, защото Redstone блока е съвсем друго нещо, за което всъщност няма да говоря в този клип, защото няма да ви интересува и е нещо, което можете сами да си научите в играта и... Добре, нека просто ви покажа каква е Redstone блока. Просто го поставяте и придава енергия. Блокче, което придава енергия. Супер. Та, нека продължим също към важната част. Това е Redstone рудата. Интересното нещо, което прочетах за нея в Minecraft Wiki наскоро беше, че трябва като я щупите, отново ще ви даде Redstone руда и трябва да сложите в печката, за да се смелтне. Но интересното е, че аз я щупих, както винаги, нали, си е работила. Чай са. Опа. Не още. Чай, не още. Не още, после ще стане тегаво. Трябва ни кирка. Окей, нека се пуснем на survival. Окей. Чупиме го. И както виждате, дрофа ни Redstone. Дъст. Прах от червен камък или както искате го наричите. Все равно не писах Redstone. Ето отново сме на Creative. Да, с този прах какво можете да правите? Сам по себе си този прах е абсолютно безсмислен. Този Redstone е абсолютно, нали? Така, безсмислен. Но, можете да го комбинирате с определени неща и да го направите смислен. За да се активира Redstone ще ви трябва някои от тези неща. Например, ръчка, която като я дръпнете, той започва да свети, придава енергия и лампата светва. Лампата е Redstone лампа, която можете също да си крафнете и да активирате, макар че е абсолютно безсмислено да използвате лампи, поне според мен, като можете да използвате Glowstone, нали, който постоянно да ви свети, но няма значение, просто го използвам за пример в момента. Бутончето работи по този начин. Цъкате го и лампата света за определено време, докато с ръчката виждате, че свети, докато не я дръпна отново нагоре, докато не я изключа. Тоест тя работи точно като ключовете ви в стаята. Например, ако имате ключове в хода за лампата, той ще работи определено време и тя ще се изключи. Няма да е една секунда, предполагам, да, но все пак. Също така има и дървен бутон, освен каменен, ще ви покажа по-късно за какво е. Има pressure plate, който като стъпите върху него е активиран, като се махнете от него, се деактивира. Има и дървен pressure plate, който отново работи на същия принцип. И Redstone факла, Redstone torch, който, когато го поставите до Redstone, просто го активира и започва всичко да работи. Също така, trip wires, които просто като минете през тях, активират Redstone, после го деактивират. По този начин работят, макар че те са почти на същия принцип като pressure plate-овете, обаче можете да ги скриете някъде, да изглежда така по-различно, може да бъде, примерно, да сложите трябва ви стринг, който се дропва от паяците. Така, трябва да го сложите просто на земята. Може да го сложите на по-дълго разстояние, това е разликата. Че например аз мога да стъпа да речем ето тук и да го активирам. Мога да стъпа ето тук и да го активирам. Може да това е идеята на триплайерите. Макар че не се използва чак толкова често, поне аз не ги използвам чак толкова често. Но ето това по този начин се използва, докато само от едната страна е нужно да е свързана системата, не е нужно от двете страни да е свързана. Виждате, аз просто го свързах от двете страни, за да видя, че от двете страни ви придава енергия. Можете за две различни неща, например, да го използвате или за едно, няма никакво значение. Сега ще ви покажа, тук паяшни ли видях, какво видях, нещо видях, окей. Сега ще ви покажа разликата между електричеството и Redstone в Minecraft. Да речем имате, ето сега ще ви покажа, имате лампа. Дърпате ръчката и тя светва. Този начин работят нещата в Майнкрафт. Оп. Но в истинския живот всъщност ви трябва някаква енергия откъдето да идва. Нали, не можете просто да имате, да нямате никакъв ток от никъде, да натиснете една ръчка или да включите бутона у вас и да ви светне лампата. Не може без електричество. Докато Redstone е нещо, което идва от самата ръчка, от самия бутон идва енергията, докато в реалния живот идва от електроцентралата енергията. Или водоелектрическата централа, или там, каквото използвате у вас. Съмнявам се да имате водоелектрическа централа у вас, но схванахте идеята за какво става въпрос.
Да речем, тази енергия идва от електроцентралата и това е бушона у вас. Вие трябва да го активирате бушона у вас, за да може енергията да достигне до къщата ви. Примерно имате тук контакти, които работят след като сте активирали бушоните, но ако не сте дръпнали, разбира се, нали, ключа за лампата, лампата ви няма да свети. Трябва да дръпнете ключа за лампата. Окей. Сега. Сега ще ви покажа как се използват пистаните. Те общо взето са нещо, което като го активирате, бутат блокчето и след това го дърпат. Има два вида пистани. Единият е стики пистан, който най-често се използва, другият е обикновен пистан. И каква е разликата между двата пистана, сега ще ви покажа. Разликата е, че обикновеният пистан, след като бутне блокчето и го дръпнете, той няма да, да дръпне блокчето със себе си. Той просто ще остави блокчето там. И след като сте го използвали един път, общо взето този пистан ще ви е безполезен, защото трябва блокчето да го щупите, да го върнете и така. Можете да го използвате за Cobblestone Generator и така нататък, но в момента няма да се задълбочаваме в тези неща. Докато стики пистана, при него прилепват нещата, както можете да се досетите по името, и като го дръпнете отново, блокчето се връща с самия стики пистан. С пистаните може да се правят врати, като стъпите върху тях, оп, и да се активират. Ще ви покажа по-късно какво щях да ви введа сега. А, да, към Redstone Repeater. За какво се използва? По принцип в Minecraft, както казах, енергията идва от самото нещо, от което е активирана. Например, от Redstone торча, от бутончето, от ръчката, от Pressure Plate, да схванахте идеята. Енергията обаче не може да прекалява, не може да достига до безкрай. Тя стига до 15 блокчета максимум, след което се деактивира. Виждате, че колкото по-тъмно свети, толкова по се изчерпва енергията и в един момент просто не работи. Как да удължите енергията? Трябва ви Redstone Repeater, който можете да го поставите където си поискате. Разбира се, ако е в началото, може пак да не работи лампата. Идеята е, че той рестартира енергията един вид и виждате, че тук започва да избледнява енергията, но Repeater я подсилва отново и отново започва силна енергията. Отново става силна, как да го кажа. И също така можете да го използвате, като натискате десен бутон върху него и да забавяте реакцията, т.е. ако имате ръчка и лампата да светва по-бавно, можете да сложите, да речем, колкото и си искате Repeater един от друг, няма никакво ограничение. И сега ще забележите, че лампата ще се активира много, много по-бавно. Ето така. Оп, виждате, че им отнема време на Repeater-ите да доставят енергията до лампата и най-накрая тя светва. Не само за това могат да бъдат използвани, защото една от най-прекрасните функции на Repeater-ите е, че могат да пренасят енергията през едно блокче. Тоест, ето виждате, че има блокче, което прекъсва енергията, но след това отново има Repeater или може да има Redstone, няма какво значение. Важно е преди самото блокче да има Repeater. И като го активирате, виждате, че енергията минава през блокчето и отново продължава напред. Та, за този пример съм използвал този начин с блокчето, през което минава енергията. И виждате, че съм използвал и пистани, за да ви покажа идеята с електричеството в реалния живот и в Minecraft. Както казах, ако беше в реалния живот, трябваше да имате някъде, откъдето да идва енергията, трябваше да имате бушон, който да може който да свързва веригата към апартамента ви, след което реално да имате ръчка, която да отново да свърже веригата и тя да достига до лампата ви. Докато в Minecraft е много по-опростено, просто всичко е източник на енергия. Като под всичко има предвид, нали, бутона и ето тези неща, които общо взето на тази страница са източник на енергия. Сега ще ви покажа вратите и как да ги използвате. Има два вида врати. Предполагам, че ако сте играли Minecraft преди, знаете, че има два вида врати или поне знаете за дървената врата. Тя може да се отваря с ръка, може да отваряте ако искате с бутон, може да ако искате с pressure plate да отваряте, макар че това е iron врата, може да ако искате с ръчка. И сега ще ви покажа защо ръчката не се използва чак толкова за врати и като цяло е безполезна понякога. Защото ръчката може да се използва само от едната страна. И ако сте от другата страна и другата ръчка ви е активирана, тази ръчка в момента ви е абсолютно безполезна, тя ви е за нищо. Така че няма никакъв смисъл. Та, разликата между двете врати е, че едната врата може да бъде активирана с... едната може да се отваря с ръка, а другата може само с Redstone. Тази може и с Redstone и с ръка. И другата разлика също е, че зомбитата могат да ви щупят дървената врата, докато не могат да ви щупят желязната врата.
Така че ако искате зомбитата да не ви влизат в къщата и да не ви разбият вратата, просто си сменете вратата с железна. И прешър плейтовете също могат да бъдат използвани за врата. Мисля, че забравих да покажа каква е разликата между дървения и каменния прешър плейт. Разликата е, че като метнете нещо върху каменния прешър плейт, той няма да ви активира вратата, т.е. няма да ви отвори. Но като метнете нещо върху дървения прешър плейт, той ще ви отвори вратата. Това може да бъде използвано за различни неща, за адвенчър мапове, за трейдинг системи. Аз дори използвах трейдинг система с тези прешър плейтове и я направих. Изречението ми беше доста зле сглобено, извинявам се, както всички изречения в целият тъп клип. Също така, може би се чудите защо има и дървен бутон, и каменен бутон. И сега ще ви покажа защо. С стрелите можете да активирате дървения бутон. Виждате, докато стрелата е на дървения бутон, той ще си бъде активиран. И като я съберете, той ще се деактивира. Докато каменния не може да се активира. Това също важи и за прешър плейта. Виждате, че с стрелата можете да активирате прешър плейта и той да работи колкото си искате, докато не съберете стрелата отново или докато тя не се деспауне. Това може да бъде използвано за доста различни неща. Например, може да си наредите много бутони на стената и отзад да ги свържете с редстоун, да сложите някаква точкова система и например да се състезавате кой ще оцели средата, да видите на кой лампичката ще му светне и така нататък. Общо можете да правите различни игри, различни забавления с редстоуна в Minecraft, стига да имате въображение. Сега ще ви въведа към още нещо свързано с редстоун и това е инвертора. Използва се с редстоун торч. Просто трябва да вземете редстоун торч и да го поставите върху... Оп, нека го деактивираме, за да видите за какво става въпрос. Настрани на някоя блокче, нагъла на някоя блокче може да бъде по този начин поставен, т.е. да слиза надолу. Може и по този начин във въздуха да бъде поставен. Но идеята е да отстрани на блокчето и отзад да има някаква енергия отпред, да има също редстоун. Да виждате, че в момента ръчката ми не е включена, но вратата е отворена. Това е точно заради инвертора, който всъщност обръща енергията. Поне аз така го наричам и някои хора също така го наричат. Можете просто да го наричате, аз знам, торч, обръща енергия, както искате си го наричате. Просто ви обяснявам за какво се използва. Идеята е, че по този начин, без да сме активирали нашата система, нашият приемник накрая ще бъде активиран, без да сме активирали нашето първоначално нещо. Например, може да използвате ръчка, ето виждате, че когато всъщност я активираме, вратата се затваря, а не се отваря. Може също и с бутона, сега ще ви покажа, само взема бутонче. Виждате, че когато натисна бутона, вратата се затваря, а когато не е натиснат, вратата се отваря. Това е идеята. И за какво може да се използва този инвертор? Също така забравих да ви спомена, че върху... Да, преди да ви покажа тази система, трябва да ви разглоба малко. Под Pressure Plate можете да поставяте Redstone, който да бъде активиран като стъпите върху него. По този начин можете с пистани, които ви показах по-рано, да обърнете системата. Ето виждате, тук има инвертор, който сме го свързали с двата пистана отпред, които бутат две блокчета. И тук имаме два репитера, които всъщност... Интересното нещо на репитерите е, че, например, ако нямаме репитери, ето да речем имаме само един репитер, ако активирам тази система, виждате, че чак до другата ръчка ще светне. И т.е. това прави тази ръчка безполезна, защото тя няма никакъв смисъл да бъде използвана в момента. Но, когато сложим от двете страни репитър, виждате, че тази ръчка всъщност ще активира системата и ако тази е изключена, тази ще активира. Ако тази е изключена, също тази ще активира. И по този начин съм използвал, тук съм свързал по същия начин, отдолу под Pressure Plate, от двете страни по два Pressure Plate. И минава системата, тук съм сложил два репитъра от двете страни, за да не се неутрализират. И тук съм сложил редстоуна. Обръщам енергията наобратно и по този начин, когато не съм стъпил върху Pressure Plate, всъщност пистаните са бутнати. Тоест, ако не го бях направил това, пистаните щяха да са дръпнати назад и когато стъпя върху Pressure Plate, пистаните щяха да се активират и да ми затворят вратата. Реално, което е безсмислено. Идеята е да отворим, когато стъпим върху Pressure Plate. Та обърнали сме енергията тук и когато стъпим, вижда, че пистана се деактивира. И по този начин преминаваме. По този начин се правят врати, които са активирани с пистани. Виждате, че са доста газарски. Просто си преминавате. Също така можете да използвате и ръчки. Можете да ви
Можете да... Добре, завървете последното изречение. Сега ще ти покажа всъщност как може да бъде използвано нещото с репитерите по този начин, че да активирате вратата само с две ръчки. Тоест, ако едната ръчка не ви е пусната, другата ръчка да ви е безполезна. Технически. Имаме енергия, да речем от електроцентрала да ни е дошла енергията. И тя стига до репитера, който, както ви казах, че когато има блокче тук, предава енергията напред. Виждате. Пускаме този пистън, обаче енергията първо не е стигнала до него, че да може да се отворят вратите. Виждате, че отново съм използвал инвертори тук, за да може да обърна енергията и те да са да са буднати пистените през цялото време. Ако активирам само тази ръчка, енергията ще стигне до тук и няма да стигне по-натам. Но, ако дръпна и двете ръчки, вратите ще се отворят. Интересното е, че ако дръпна само една ръчка и я изключа, виждате, че вратите ще се затворят, защото енергията прекъсва. Тоест трябват ни две ръчки, за да отворим вратата и една ръчка, за да затворим. Звучи яко. Можете да го използвате за различни неща, например за Adventure Map-ове. Примерно имате различни стаи, в които трябва да активирате различни ръчки и накрая получавате нещо, когато всичките са активирани. Ето едната активирах, другата активирах, вече стигнал съм до другата част от Adventure Map-а. Стигнал съм до другата част от Adventure Map-а и съм стигнал най-накрая до частта на Adventure Map-а и бам, светва ми хуйчето. Но ако не съм светнал всички части, виждате, че хуйчето няма ми светне, т.е. всичките части трябва да ги премина. И виждате, че съм използвал елементарно на система тук, просто торч, който да активира и репитери, които да пропускат енергията напред с бокчета. Друго нещо, което трябва задължително да спомена е TNT-то, което не може да бъде използвано без Redstone, преди можеше, но сега не може. Може да бъде активирано по всякакъв начин, както лампата, с която ви показах, може с pressure plate, с бутон, с ръчка, с торч, с каквото си поискате. TNT-то, когато го активирате с нещо, то просто се взривява, логично. Буф! И пробива дупки. Сега ще ви покажа нещо, с което можете да се забавлявате, дори да не разбирате нищо от Minecraft. Просто нарежете една голяма редичка TNT-та и ги активирате. И изчакате да се взриват. И бум! Направихме си дупка от TNT-та. Ето. Найс, а? Можете да взривявате всичко без Bedrock и Obsidian в играта. Така. Мисля, че всичко споменах, освен ето това. Сега ще ви покажа диспенсерите и също така ще ви покажа, че в Minecraft могат да се правят всякакви различни системи, стига да имате въображение. Тук просто съм пуснал вода надолу, която... О, октопод се е спалнал, окей. О, още един октопод е това. Само октоподи се спалват. Окей, още октоподи. А, чакайте малко, аз току-що измислих ферма за инксак. Всъщност да. Да? Уоу! Окей, току-що измислих нещо гениално. Просто пускаме вода надолу и се спамват тъпите октоподи, които умират, защото няма достатъчно вода. Тук слагаме хопър под водата, който хопъра, когато метнете нещо в него, премества нещата в него едно блокче по-надолу, т.е. можете да използвате чест или диспенсър. Сега ще покажа какъв е смисъл на диспенсъра. Вие можете да си бръкнете в него, но виждате, че няма много места като в честа, от които да събирате вашите айтеми. Но, когато има нещо в диспенсъра и речем има бутон до него, когато го натиснем, да речем диспенсър е скрит, той ни мята нещо. Ето виждате, че ни метна торч. Да, това нещо всъщност не го бях направил за инксак, бях го направил за нещо друго. Да речем отгоре имате ферма. Или вие къщата. И долу имате приятел, който копае или някои приятели, които копаят, обаче на тях им свършват материалите. Примерно трябва им дърво да си направят workbench или чест, трябва им храна и така нататък. И просто мятате примерно нещо, което им трябва, речем TNT да си ебат майките се взриват. И докато те си копаят, вие сте им казали, че сте им метнали нещата. Те си копаят, след известно време нещата им ще паднат. Не е нужно те да се качват догоре, да се разхождат. Просто вие ще сте им метнали нещата, те могат да си бръкнат в честа, например, или в диспенсера, или няма значение. И да си вземат нещата. Та, въобщето това са нещата, които исках да ви покажа. Мисля, че не съм пропуснал нищо. Ако съм пропуснал нещо, се извинявам. Най-основните неща ви показах и
нещата, които ще са ви нужни, за да правите редстоун системи. Понеже редстоуна ви улеснява като цяло играта, можете да го използвате за доста креативни неща. Като цяло въображението ви е единствената граница с редстоун. Виждал съм хора, които правят компютри, монитори и така нататък с редстоун, така че не мисля, че трябва да имате някакво оправдание, че редстоун има ограничение. Да, заема пространство, обаче имате, както казах в Minecraft, не съм го казвал това, казвал съм го в друг клип, но не в този клип, но както съм казвал, в Minecraft пространството ви е неограничено, почти. Така че пространството не мисля, че ви е проблем, ако искате да направите нещо с Redstone. Има различни системки, машинки, които можете да направите. Сега ви показах някои елементарни врати, лампи. Показах ви ето това нещо, което всъщност не е точно с Redstone. Тук съм използвал друга врата, която искам да ви покажа, че ако нямате инвертър, всъщност инвертъра точно за това ви трябва. Защото ако дръпна една ръчка, тя нищо не направи без инвертора. Значи ако дръпна и другата ръчка, вратите ще се затворят, когато когато активирам ръчките. Трябва да имам две ръчки дръпнати, че да ги затворя, една ръчка спусната, че да ги отворя. Идеята на инвертора е да може да прави нещата с пистън да работят наобратно и като цяло не само нещата с пистън, ами другите неща да работят наобратно. Мисля, че това е клипа. Благодаря за 30 000 абоната. Надявам се да съм качил вече клип за специално за 30 000 абоната, но искам много да ви благодаря за това. И в този клип също. Още не съм снимал клип всъщност за 30 000 абоната, но няма значение. Надявам се да ви е харесал клипа за 30 000 абоната, къвто и да е те. Още не съм, дори не съм го планирал. Да, благодаря ви на всички хора, които гледате клиповете. Надявам се да са ви полезни. Надявам се този клип за начинащи за Redstone да ви е помогнал, да сте разбрали нещо ново. Дори да не сте начинащи, пак да съм ви показал така нещо ново, което да сте научили. Човек се учи докато е жив. И това ще бъде всичко от клипа. Ако имате някакви въпроси, ако искате да направя още някакъв клип за начинащи, за някакви туториали, свързани с Minecraft, виждате, че не правя по принцип много туториали, но напоследък имам някакво такова хоби да обяснявам на новите играчи, защото общо взето искам повече хора да се заребят по тази игра, макар че тя в момента е една от най-играните. Доста хора могат да поспорят това с мен, но е така доста игра на играта. Но все пак се надявам повече хора да видят красотата на тази игра, да видят, че могат много неща да се правят в играта. И затова ги правя тези клипове. За да може някой да се научи на нещо, защото все има някой, който трябва да се научи на нещо. Все има някой, който чака да види такъв клип. Та, това е всичко наистина. Надявам се да ви е харесал клипа. Коментирайте отдолу, ако имате идеи за нещо ново и така нататък, аз ще го снимам. Колко много зомбите такива. Аз се махам от тук, чао. Та, това беше клипа, да ме е харесал. И чао вами и господа. Най-вече господа, защото ако сте дами и гледате клиповете ми, сори, ама вие май си нямате личен живот. Айде, чао. Лека нощ, лек ден, лека сутрин. Приятно училище, приятна ваканция или там, когато ме гледате. И това е всичко от мен. Бъдете много възбудени и използвайте редстоуна по предназначение. Айде, чао, пичове. Чепа, явката дълга. Ебам се, добре, хубава, чао, сериозно. Чао!